Имаме 60 кг стар лук, имаме 25 кг зелена чушка, 25 кг червена чушка, 20 кг царевица, 20 кг грах, 15 кг моркови, остатъка от лука и чушките. Там имаме 75 кг обезкостено пилешко филе и 3-4 кг зеле, което е част от тайната, така тайния вкус на зеленчуковия сос, който се получава. 700 сме приготвили, мисля, че са около 780-820 порции. Каквото и хрумне можем да приготвим. Можем да направим екици, можем да пържим картофи, можем да правим някакво вида юнашки кебаб, пак на същата технология, но с различни зеленчуци и меса. Така че реално можем да правим всичко. До момента единствено не сме пържили риба. Има сериозно подозрение, че до края на годината ще пържим риба. Всъщност този тиган не е просто съд, в който се готви. Това е съд, който връща с кулинарни спомени. Вкусът е поразяващ. Project Valorization of Authentic Culture for Cross-Border Tourism is financed under Interreg VA Romania-Bulgaria program. Interreg VA Romania-Bulgaria program is co-financed by the European Union through the European Regional Development Fund.